Какво е молитвата? Много важно нещо, което трябва да си отговорим. И то в случая според нашата православна християнска вяра. Молитвата, това е комуникация. Както комуникираме ние хората помежду си с думи, така и като едни разумни същества, така и комуникираме чрез молитва с друго разумно същество. Даже ние считаме по-разумно дори от нас. Това е нашия Създател, нашия небесен баща, с Бога. Именно това е молитвата, тази комуникация наша с Бога. Самата молитва бива няколко вида. Бива вербална, с думи. След това идва и сърдечната молитва, като под сърце хората са разбирали цялата същност на човека. Вече да възприемаш с ум тази молитва. Тя да е в цялата ти същност, не просто с думи, ами тя влиза по-надълбоко, в цялата ти същина. И достигналите това ниво на умна молитва и изпълняват и на нашия на светия апостол Павел тази заръка в Новия Завет вече постоянно се молете, защото ние постоянно не можем да се молим, постоянно да падаме на колене, постоянно да спираме, да се прекръстваме и да се молиме вербално така и явно. Тази молитва, когато вече стане умна, тя е едно състояние, в което човек постоянно вибрира в нея, постоянно е в това чувство, постоянно случва се нещо и си казва, например, Господи, помилуй или слава Тебе, Господи. Той е в една постоянна комуникация с Бога. Но за да се случи тази умна молитва, човек наистина трябва много усърдно да изпълнява преди това някакви молитвени правила. Много не трябва да забравя по никакъв начин, че сутрин като стане да отдели дори малко, съвсем малко време да се помоли. Вечер преди да заспи да отдели дори съвсем малко време да се помоли. Неделята, ето, казано е 6 дни работи, 7-я е на Твоя Господ. Неделята да отидем заедно с нашите брати и събрати и сестри да се помолим заедно в църквата на това велико таинство, което е литургията, която също е една голяма молитва, едно голямо таинство. Много е важно да отбележим как трябва да се молим, защото за хората масово, на масово ниво, които се считат за християни, молитвата е когато здраво го закъсат. Или не здраво. Когато сме закъсали, когато имаме нужда, когато трябва да молим за нещо, когато имаме нужда от нещо, да просим. Всъщност молитвата никога не започва с молба. Тя започва с благодарност. Благодаря Ти, Господи, че видях този изгрев. Благодаря Ти, Господи, че деня ми премина и сега мога спокойно да заспя. Благодаря Ти, Господи, дори и за изкушенията, които ми прати, защото те ми показаха, че не съм на прав път, че нещо трябва да поправя в себе си, че гордостта има гордост в мен, прекалено голяма е, че трябва да се смиря. За всичко благодарим, наистина, и за изкушенията, които ни се дават, и за неприятностите, които са ни пратени, и за всичко, което друго ни е дадено, което ние, затваряйки се в себе си, бидейки роби на това ежедневие, което ни
притиска, ние забравяме колко много ни се дава постоянно и не благодарим. Втората част, която трябва да пристъпим, докато се молим, е да си спомним за греховете. Сиреч покаянието. Тъй като масата народ казва, аз съм си добър човек, моля си се. Да, щом си добър човек, наистина твоето място не е в църквата, наистина, защото църквата е място за грешници. Щом си добър човек, ти си самодостатъчен, ти ще си се спасиш сам. Ти нямаш нужда и от Бога, който обитава в тази църква, който обитава между нас, когато заедно му се молим, пък и сами, когато вкъщи си се молим, също ние комуникираме с него. Ти нямаш нужда от него. Този, който се счита себе си за грешен, моли Бога да му прости греховете. Разбира се, затова има и таинството покаяние или изповед. Много хора си мислят, че това само католиците го имат, защото влизайки в православния храм, те не виждат тези бутчици, в които римокатолиците традиционно се изповядват. Тук, да, знаете, че изповед има и тази изповед е широко застъпена. Без човек да се изповядал, без да му е чисто на душата, той не би трябвало да му се благослови да пристъпи към свето причастие. Но това е друга тема на разговор. Втори основен елемент на молитвата е покаянието. И когато ние изповядаме пред Бога греховете си, все още не пред свещеник, това не е изповед, но изповядаме пред Бога греховете си, помолим се да ни бъдат простени, ние вече може да пристъпим и към прозбата, към това да се молим за нещо конкретно, което ни трябва, което ни е необходимо. И тук, за разлика от протестантите, които за тях тези степени ги няма, те са малко... Кой пастора както си реши, общо взето така и църквата върви и затова има толкова много църкви при тях, така наречени църкви. Разликата основната е, че ние нямаме право да говорим от името на Бога. Помоли се за това, Господ ще ти го даде. Това е абсолютно забранено. Никой свещеник православен не би трябвало да ви каже това нещо. Ако ви го каже, той не изпълнява едно основно правило в богословието, че ние нямаме никакво право да говорим от Господа, от името на Господа. Ние може да се молим, може да кажем, помоли се, пък дано Господ да ти даде. И наистина в този момент се осланяме единствено и само на Божията милост. И знаейки, че сме се молили, пък Господ не дава, ние имайки смирението да знаем, че може да се молим за нещо, което не ни трябва. Или че се молим неправилно, с гордост, с тази натоварена от житието и битието ни такава енергия, да го наречем, неприятна. Едва ли не искам всичко тук и сега. Сиреч, не проявяйки смирение, ние наистина няма как да очакваме Господ да ни даде това, за което се молим, защото то не е за наше спасение. То е за наша вреда и тук на тази земя и за вечния живот. Защото знаем, че несмирен, това казват светите отци, несмиреният човек няма да влезе през райските порти. Райските порти, рая, сиреч, общуването с Бога е само за смирени хора. Това е третия елемент на молитвата, прозбата, молбата. Но наистина не трябва да забравяме по никакъв начин и другите два. Да, случва ни се, става нещо страшно. Обаждат ни се по телефона, твой близък катастрофира. Ние директно започваме да се молим с прозба. Господи, спаси го. Нека да е здрав, нека да... Веднага ни идват, веднага почваме да просим. Но ако сме имали преди това състояние на духа, да се молим, да благодарим всеки ден за всичко,
да се сещаме за греховете си, ние фактически сме направили другите две неща вече. Ние сме изпълнили другите два елемента от молитвата и просейки, ние не правим нищо, което да не е нередно в този момент. Просейки, ние изпълнили другите елементи, вече просим със смирение. Да бъде волята ти, Господи, но спаси моя близък. Или направи това, или дай ми това. И по този начин вярваме и виждаме и сме виждали тези, които сме в църквата от малко повече време хора, че се случват и наистина големи чудеса. Когато се молим за тези конкретни неща, за здраве, за благополучие, за някаква материална придобивка, например, купуваме си кола стара, да е здрава и тя. Трябва да знаем, че да, хубаво е, не е лошо, направо си е хубаво да се молим и за конкретни неща. Тъй като ние сме разумни същества. Господ ни е дал този разум да употребяваме думи. И Той също е разумно същество. И Той слуша тези наши молитви. Действително, за колкото по-конкретни неща се молим, толкова ако си представиме едно дете и баща му, как детето се моли за количка да му купи татко му, и той му купува количка, отговаря на молбите му и детето се радва, общо взето такова и може да съпоставим нашите взаимоотношения с Бога. Макар да сме големи хора с бизнес и с работа, с семейства, общо взето нашите молби, такива конкретни, са като на малко дете пред Бога. Я даде, я не даде. Като не дава, не знаем защо трябва да имаме смирението пак да приемем факта такъв какъвто е, пък като даде се радваме като малки деца. И хубаво е да се молим за тези конкретни неща, но още по-хубаво е, когато цялата си вяра, цялото си упование да дадем на Бога. Господи, Ти всичко си ми дал, каквото ми е необходимо. Благодаря Ти и моля Те, продължай да ми дава всичко, което ми е необходимо. Можем и така да се помолим. Разбира се, тук пак казвам, когато се получи някакъв, да го наречем, форс-мажор, тогава се молим за съвсем конкретно нещо. Особено когато това е лично от моя живот, мога да го кажа, здравето на някой близък. Тогава най-силно прося и най-силно благодаря. Даже в такъв момент, особено ако става въпрос за деца, човек забравя собственото си, готов е дори да каже: Господи, аз да не съм жив, той да е жив, тя да е жива, нали? Което пак е изкушение голямо, защото тези вече наши деца, те всъщност те са отделни човешки същества. Ние не можем да залагаме собствения си живот срещу техния, но ние сме готови на това и всъщност единствено и само по този начин можем да разберем и Божията любов към нас, като наш небесен татко, който той всъщност е дал себе си. Той е бил убит, всеки път го казваме, убит, претърпял е смърт и е възкръснал не за друга, ми заради нас. Той го е направил само заради нас. И има едно голямо изкушение, тук трябва да обърнем внимание за нас, които идваме тук на църква, молим се заедно, молим се вкъщи, изпълняваме молитвените си правила. Това е голямо изкушение и го отнасяме директно към гордостта. Това да разделиме молещите се и немолещите се схематично да го кажем, на добри и лоши хора. Това, че ние се молим, това, че ни е открита тази велика радост да комуникираме по този начин с нашия Създател, по никакъв начин не трябва да ни кара да мислим, че имаме някакви привилегии пред тия, които не се молят.
Вярно е, че когато благодарим, когато представяме си един благодетел, дава на единия, дава и на другия. Единия му благодари, другия не му благодари. Разбира се, че връзката между благодарящия и благодетеля ще стане по-здрава. Разбира се, че благодетеля ще се радва на благодарността на този, който му е благодарил и ще му се огорчи от този, който не му е благодарил. Това е нормално. Но това не е наша работа. Това е работа на благодетеля. Ние всички, и молещи си, и немолещи сме облагодетелствани. Самия факт, че слънцето грее за нас, че въздуха, който дишаме, благата, които получаваме, талантите, които са ни дадени, това е за всеки един от нас. Господ се е погрижил. Ние трябва да гледаме себе си, нашата молитва. И ако имаме такъв близък, който не се моли, който е далеч от Бога, можем, но тайно, не да го блъскаме, да го по този начин и да го отвръщаваме от да кажем, вярата, от религията ни, да се молим и за него. Особено ако е кръстен човек, знаем, масово в България са кръстени, недокръстени хора, сиреч. Хора, които са кръстени номинално и повече не са и влезнали в църква. Евентуално от време на време влезе да запали свещата и с това изпълнява християнския си дълг. Но бидейки и чувствайки се облагодетелствени от това, че се молим, по никакъв начин да не гледаме високомерно на тия, които не се молят. Това и много често го казвам в църква на проповед, особено в неделя. Особено свещеника застава на амвона, на високо, вижда хората долу и си представя как току-що се е причастил, чувства тази Божия благодат. И си представя как излиза в една светлина с хората, които са в църквата и изведнъж срещу него какво? Хората, които си седнал в барчето, пие си кафето, пуши си цигарата, мисли си за ежедневните неща, някой друг махмурли от снощи, обяснява как го боли глава. Много е голяма опасност има от това да се възгордеем, да си кажем, ето, слава Богу, аз бях тук на църква, молех се, причастих се, гледай ги тия как нито благодарят, нито се каят за грешките си. Единствено, когато го закъсат, отиват при Бога. За всеки един от нас Господ е приготвил път, това трябва да го знаем. Едни са възпитани като деца, като християни, други на съвсем, даже в третата възраст някои решават да повярват. Затова има толкова много притчи. Господ за всеки е приготвил път, не трябва да гледаме ближния. Ако някой се обърне, трябва много да се радваме. Ако не се обръща и ни е близък, трябва да се молиме. Повече не можем да направим по никакъв начин да не се възгордяваме, защото тези всички наши усилия, тези молитви, тези всички наши трудове отиват на празно. И наградата си я получаваме в този момент, тук на земята. А ние знаем, че целта на нашия живот не е тази награда, която е на земята. Това са малките радости на малкото дете. Нашата награда е спасението на душата. Това като си отидем от този свят да сме заедно с Бога. А виждаме, че това нещо започва още от тази земя. Още от тук сме или с Бога, или против Него. И колкото повече напредва и възрастта ни, виждаме, че този, който е с Бога, все повече и повече успява да се усмири, да се смири, наистина чрез смирение да спасява душата си, а този, който се озлобил, става все по-злобен, все повече затъва, все повече се оприличава на тези сили на поднебесната злоба, за които вече даже си говорихме. Важно е също да засегнем и въпроса за тази молитва трябва ли да е някаква схематизирана, трябва ли да е някакво правило или е достатъчно да се молим със собствени думи, да вкарваме творчество, както се казва, в молитвата. Мисля, че и двете неща са достатъчно важни.
много е важно първо молитвата да е от сърце. Да идва от сърцето, наистина, от същността ни. Да не са просто едни думи, които си повтаряме като скоро поговорка някаква или примерно някакво дълго правило, което хващаме, изчитаме го и с това казваме, ето, нали, хиксваме сутринта, вече приключихме, помолил съм се. Понякога и свещениците при нас голямо изкушение това, четеме молитвите, например, при започване на утренята и изведнъж се усещаме, че мисълта ни е някъде другаде. А тези молитви ние може да се каже, че ги знаем почти, ако не и съвсем наизуст. И това наистина е голямо изкушение. Тогава е хубаво човек да се върне, да започне пак от начало, да се опитва да си, да си разположи душата, че да се моли. Не винаги е възможно, разбира се. Свещеника понякога е свеж, в добра кондиция. Друг път е изморен, недоспал, като всички нормални хора. Така и с мирянина. Понякога е недоспал, изморен, не му идва. То в повече случаи, когато човек е доволен и когато забравя за тъготите на живота, тогава общо взето сърцето му унива и трудно се моли. Когато има за какво да се моли и да проси, тогава се моли много добре. Това сме го разбрали всички. В различни кондиции човек. Но аз мятам, че това молитвено правило, тия правила, които ги има в молитвениците, началото, Отче наш, след това символа на вярата и след това молитви към Бог Отец, към Сина, към Светия Дух, към Богородица, към Именния Светец, към Ангела Пазител, те са много важни. Защото в началото можем дори да не ги разбираме, но всяка една такава молитва е на някой свети старец, на някой свят човек. И те са казвани от тези хора от сърце и са пример за нас как трябва да се молим. Но това по никакъв начин не отрича това и ние да се помолим с наши думи. Но бидейки деца или нови във вярата, много трудно е да се молим правилно с наши думи. Аз самия като дете съм си измислил молитви и като съм се замислил в един момент, някои направо са си биели на ерес, ама аз не съм го знаел. Същото е и с новоповярвалия. По-добре хвани малко молитвеника, свикни на този стил, на който са тези молитви, защото те са съобразени с истините за вярата ни. Защото понякога наистина можем да изпаднем в някоя ерес. Не, че това е чак толкова страшно, докато не го разбираме и след това, като го разберем, да го оправим, но все пак, особено за човек, вече навършил пълнолетие на възраст, не е и толкова безопасно. Така можем наистина как да кажа, истината е една, да не вземем да говориме богохулщини някакви, без да го искаме. Пак казвам, много е важно молитвеното правило. Ако е прекалено дълго, както е написано в молитвеника, нека да го съкратим. Да започнем с по-кратко. Лека по лека да го увеличаваме. И то, когато душата ни го желае. Защото и с молитвата е като с всичко останало. Това е нещо, което влиза едно малко зрънце, след това необходимостта да се молим става малко по-голяма, след това още по-голяма и в един момент човек стига и до това състояние, в което той може да се моли и като ходи в обедната си почивка, отивайки на обяд или връщайки се, той дори тогава може да се моли. Такова да му е състоянието на духа, наистина. И тук вече можем да кажем, че малко или много вече сме с Бога още в този свят. И наистина затова и самата молитва генерално е толкова важна. Тази наша комуникация с Бога. Защото и рая, и ада, предверието им е тук, на този свят.
да можем да се окажем в предве, защото не знаем колко ще ни е дълъг живота, не знаем Господ кога ще ни призове, да го имаме, да има тази благодарност, това покаяние и просейки преди всичко, когато вече осъзнаеме кое е важно за душата ни, първо да просим Царството Небесно. А след това сам Господ ни е казал и всичко останало ще ви се придаде. Сега тук е въпроса, особено в нашото да го наречем християнско общество, когато, особено за новоповярвалия човек, как да се помоли на публично място. Виждаме в Гърция, там все още хората минават с гордост, като минават покрай църква, дори в трамвая се прекръстват. Голямата част, вярващите. Тук не е точно така. Тук това е било забранявано. Аз си спомням като дете, защото съм расъл в тези последни години на комунизма, това беше срамно да се прави даже на хората християни, особено това на едно дете много му влияе. На хората християни се гледаше като на трето качество хора. По-долу дори от някакви престъпници и разбойници, защото уния поне не вярват в глупости, в небивалици, а ние малко към лудите отивахме. И за това в България не е толкова прието да се прекръстиш на публично място. Въпреки че виждаме за последните 30 години наистина доста се промениха нещата. Виждам и напоследък хора от всякаква възраст, и по-млади, и по-възрастни, особено минавайки покрай Свети Александър Невски, този величествен храм, който няма как да не погледнеш нагоре, като към небето наистина. И се прекръстват, което лично за мен е голяма радост. Но трябва да знаем, особено попадаме в компания, започваме да се храним. В къщи си се прекръстваме, молим се. Виждаме, че чувстваме се неудобно. Знаеме, че ще ги накараме и тия хора около нас да се почувстват неудобно. Не мисля, че поругаваме Бога и не мисля, че се отричаме от Него, ако не направим този кръст. Просто лекичко се прекръстваме, за да и си казваме тихо или на ум молитвата, за да не правиме, както беше казал един старец, ще го кажа на модерен език, да не правиме перформанси. Защото и в този момент ние може да се окажем всъщност възгордели се хора. Ето, вижте ме, аз съм християнин, какви сте вие? Ако хората могат да го приемат нормално, по нормален начин, без да ни гледат странно, да ни хулят или да ни се възхищават, тогава можем спокойно да се прекръстим. Но когато виждаме, че това не е възможно, запазваме тази благодарност лично към Бога, без да я изразяваме и без да се притесняваме, че с това сме се отрекли от Бога. По-скоро, пазейки се в този момент, да не се възгордеем.